Доцент доктор Алексей Стоев. Всички го познавате. Предполагам, че няма някой да не ме познава. Господин Антон Андронов, бивш кмет на Стара Загора, също го познават всички. Господин Дамян Георгиев, също го познавате всички, бивш кандидат за кмет, беше председател на управителния съвет на Берое, с обществена дейност също се занимава дълги години. Господин Димитър Ангелинов, който не присъства тази вечер, но знаете, че той е човек от бизнеса, който също е постигнал много и е създал доста работни места в собствения си град. Доктор Евгений Желев, бивш кмет на Стара Загора, бивш министър, всички познават биографията и какво е направил за града. Архитект Емил Василев, той е тук сред нас. Също постигнал много, направил за града си, част от Камарата на архитектите и е много важно за нас, че се включи, защото искаме да чуваме мнението и на Камарата чрез него, а и на него като професионалист по отношение на това, което се случва в Стара Загора. Господин Енчо Енев, познавате, който от години се занимава с бизнес, в същото време и обществения живот никога не му е обягвал от и случващото се в Стара Загора от полезрението и винаги имал силна гражданска позиция, а ние искахме такива хора в обществения съвет, които да не се притесняват да изказват позицията си, каквато и да е тя. Отец Йордан Карагеоргиев, който няма възможност да присъства тази вечер, но всички го познават с благотворителните мероприятия, в които участва, с това, което той се е ангажирал като обществени проблеми. Госпожа Красимира Чакова също е част от Обществения съвет, като тя винаги се е ангажирала не само в спорта и с различни благотворителни обществени мероприятия и е ангажирана с много от дейностите, които стават в града. Затова търсихме и нейната обществена енергия да влезе в този съвет. Господин Олев Стоилов, който знаете, че е председател на Търговско-промишлената палата и който от години работи по проблемите на града, по европейски проекти също и за нас е важно да имаме и неговия поглед и коректив на управлението на Стара Загора в момента. Инженер Румен Райков, който знаете, че скоро беше дълги години директор на ВИК. Аз съм сигурен, че той познава цялата ВИК мрежа на града, проблемите, които са свързани с инфраструктурата, знае дори всяко едно отклонение към всяко едно домакинство и специално той е много полезен с съветите, които дава в тази посока по отношение на развитието на подземната инфраструктура на града, защото тя е много важна, колкото и хората да ни я виждат. И смятам, че след като беше